Така, сега при мен е Лъчезар Динев, председател на Българо-китайската търговско-промишлена палата. Здравейте! Здравейте на вас, гигантско, на вашите зрители. Гигантско упражнение по гражданска защита, така определяте вие това, което се случи в Китай по отношение на разпространението на коронавирус. Аз смятам, че е точно такова и мисля, че те успяха да се борят и всъщност за 2 месеца направиха така, че икономиката им да тръгне обратно и да почнат да работят. Фондовите им борси също тотално се възстановиха, даже още в февруари месец бяха с ръст от 10% преди кризата. Те до такава степен работят, че вече половината свят се оплаква от това, че при тях пристигат дефектни маски, дефектни апарати и се връща доста висок процент от продукцията обратно в Китай. Ами, оплакването не е само върху дефектните маски, дефектната продукция, оплакването е в инфринджмент, т.е. нарушение на търговски марки. Не само за маските, а и за другите произведени от тях стоки. Заради тази цел върнаха наистина много от тези маски, особено няма да споменава, една от най-известните марки, които произвеждат маски, беше силно потърпевша, след което те минаха на тотално другия полюс и решиха да проверят абсолютно всяка една пратка. Ако прямо преди 3 април можеше да се остави стока от Китай в рамките на 3 до 5 дни, от 3 април срока на доставка надхвърли 20-25 дела, това е с DHL. Тоест, те отварят и проверят всяка една маска или продукт, дали отговаря на критериите, дали носи търговската марка. Тоест, те минаха в тотално, люшнаха се в другата част на махалото. Как се промени отношението и към България включително? Ами, към България просто ние явно сме прекалено малък пазар и прекалено незначителни. Към нас не се промени кой знае колко, но има отношение към чужденците, защото когато те изчистиха част от проблемите с този коронавирус, в един момент се оказа, че приносителите на вируса са чужденци, които се връщат или заминават за Китай. И всъщност имаше едно, и продължава да го има, едно негативно отношение и направо да го кажем дискриминация към чужденците, които се връщат и искат да работят обратно на местата си, които работиха в Китай. В това число и българи. И много българи се оплакват от директна дискриминация. Имаше доста постове по случая и наистина е така. Хората, може би, до известна степен може да бъдат оправдани, но реално погледнато това е много неприятно, защото ние попадаме точно в тази графа. Отиват хората да работят там и да изкарват хляба, но среща една много силна дискриминация. Темата всъщност, по която сме ви поканили, е една ваша реакция по отношение на парите, които харчи Министерството на туризма за сайтове, пари, които се дават за частен сайт при наличието на държавен такъв. Кое е притеснителното в случая, защото в крайна сметка частният сайт е една така доста добра платформа, аз го разгледах, на която да се рекламира държавата. Ами вижте, там има няколко сключени договора за този. Става дума за ilovebulgaria.eu. Това е една платформа, която е изградена от фирма, която е базирана в Великобритания. Тази фирма има едно много хубаво индийско наименование първоначално, след това е сменена втори път, трети път и в момента се казва Horizon Solutions. Тази фирма, преди да започне да работи този сайт с Министерството на туризма, в годината, това е 2016 година, има спад на активите от 38%. Това всичко е видимо, защото търговски регистър на Великобритания много добре представя нещата. И много странно, на 27 декември се регистрира в една от големите платформи домена ilovebulgaria.eu. 27 декември, след което няколко дена по-късно, това става в неделя, следващата седмица в петък се пуска обществена поръчка, след което договор бил подписан на 13 декември. Т.е. за по-малко от 10 дена, всъщност, от създаването на домейна, създаването на поръчката и печеленето на тази поръчка от тази фирма, това става факт. Договор е уникален, плащат се там едни пари под 50 000 лева, тогава без ДДС, такъв беше закона. Дават се на тази фирма и забележете, сетките се дадат парите. В договора изрично е записано, че Министерството се задължава да рекламира този сайт. Аз се си мислех, че идеята на този договор е да се рекламира Министерството и да се рекламира туризма в България, но реално погледно се получава нещо точно обратното. Другото, което е на съвместни пресконференции, се задължават всички общини да използват този сайт. А каква е целта на сайта? Освен, че да взима пари и да прави някаква реклама, в този сайт определено се набляга на един енджин, т.е. една търсачка, която може да си направите резервация на хотели или самолетни билети, чрез така наречените аутсорсвания. Представете си Booking, това е най-голямата търсачка. Т.е. ако отидете в община Тетевен, искате да направите резервация в
хотел, ако този хотел го няма в определената търсачка, защото те не са се постарали да направят този енджин, вие не може, няма да може да си направите резервация. А защо трябва да рекламираме България, да дава пари да се рекламират чужи търсачки, за да може след това тези чужи търсачки да вземат 23% взимат комисионно от всяка една резервация, които след това се разпределят до, примерно, отдават се на този сайт, то даже пише и номера на договор, с който те получават пари. И всъщност хотелите биват натоварвани с 23% върху цената. Говорим от 15 от 23, не е точно 23. Това отужне още вината обстоятелство, защото реално погледнато се убива българския хотелиерски бизнес. Но най-страшното, че ако този чуж агент, наречен търсеща система, не е сложил хотела в собствената си система, ще се окаже, че в тази община, няма да й казвам името, примерно, той няма да може да бъде представен. Направени са няколко обществени поръчки. Последната е декември месец миналата година. Тя е по COSME, една програма на Европейския съюз, в който много странно, аз не мога да разбера защо Министерството трябва да рекламира Eden Destination в сайт, който е с ранкинг 4 милиона. Ако вземем Google като сайт номер едно в света, Министерство на туризма на неговия сайт беше 400 хиляди, този сайт е с 4 милиона. Тоест, да кажете, държавния сайт е бил на 400 хиляди. Той е много по... Той все пак е от 2000-та година. Този сайт има история, този сайт има възможности и е логично да се инвестират пари в нещо, което е държавно и остава държавно. След приключването на договор, който е едногодишен, всъщност държавата няма никакви права върху съответния домейн, наречен ilovebulgaria.com. И каквото са успели да изрекламират, защото те са били длъжни да рекламират този сайт, всъщност всичко отива в едно направление комисионни, взети от хотели, които хотелиерския бизнес едва-едва свързва двата края, а всъщност трябва да се плащат тези комисионни. За мен това е, аз бих казал, безобразие. Лошото е, че това са пари на европейския данъкоплатец. Аз не знам ли как Олаф гледа на този казус, защото това са по европейска програма COSME. И смятам, че този сайт е абсолютно огледало и на какво се случи с сайта на bulgariatravel.org. Значи, това е официалният портал на България за туризъм. Създаден е 2000-та година, налети са милиони левове в този сайт. Има един огромен проблем, понеже ние си гледаме възможността да рекламираме на българския туризъм в Китай. Този сайт, цялото му съдържание е сложено в YouTube. Значи, това е огромен проблем, защото YouTube е недостъпен от Китай. Както е недостъпен Google, както е недостъпен Facebook и всички останали. Аз забравих да кажа, че тази фирма, която е изключително световно известна, има офис в Пекин и много странно рекламира услуги като Facebook, YouTube и AdWords на Google. Ами как точно ги рекламира, след като те са недостъпни в Китай? Аз, да, хубаво, някой направил там някакъв превод на китайски, уж че имат офис в Пекин, обаче за мен това е доста странно, нали? Ще се върнем на този bulgariatravel.org. Този сайт, всъщност, преди да му се направи ребрандинга, което трябваше да се направи нещо, но аз не коментирам, че не трябва, защото точно допреди няколко дена, всъщност, този сайт рекламира, че в България има 2G и 3G мрежа. Това е изключително важно. Навсякъде има 5G, ние се рекламираме, че тук дойде някой, да, ще има 2G. Окей, от 9 езика го свалиха на 4 езика. Оставиха цялата база в YouTube, т.е. отново от Китай няма да му се вижда. Верно, че там са 1,5 милиарда потребители, не са, кой знае колко за нашето министерство, но е проблем. Да, добре. Очевидно, доста интересна верига очертавате, която ще проследим. Благодаря ви за това участие.